здравейте, аз съм Весела и днес ще си говорим по една тема, по която всъщност не сме си говорили доста отдавна, а именно за раздялата и за това как да я преодолем. Често получаваме съобщения от вас, които гласят: не съм достатъчно красив или красива, не съм интересен, не мога да се сравнявам с другите. Това най-често знаем, че се случва, когато някой ни зареже. Сега да видим как преодоляваме раздялата и готови ли сме да продължим напред. Един от възможните сценарии, който всъщност не малко хора избират, е да се фокусираме върху нещата, които мразим в него или нея. Само че когато насочим енергията си върху човека, било то и негативната, това по никакъв начин ни помага да продължим напред, а просто още повече започваме да се фокусираме в някакви гадни неща, което всъщност не е целта и не може да ни помогне. Друг вариант, който за съжаление обаче се среща много рядко, е тогава, когато и двамата сте решили, че може би нещата няма да ви се получат и решавате поживо поздраво да си продължите всеки по своя път, без много горчилка в устата. Тогава, разбира се, това е супер, но както казах, не се случва много често. Но какво става, когато обаче се вглъбим в едни мисли, които са наистина доста мрачни и страховити, като например ето, ние сега се разделихме, аз повече няма да срещам никой друг, не съм способна някой да ме обича. Говоря в женски род, защото просто това по-често се случва при момичетата. И започваме да си мислим как ето, той беше най-прекрасния, аз наистина никога няма да срещна никой друг. Всъщност наистина има такива моменти, в които момичето се чувства прекрасно, защото е много влюбено, само че не усеща едни червени лампички, които мине се намине светват. А именно, че много по-често сме само с неговите приятели, че всъщност той много-много не ни прави комплименти, че много-много не ни обръща внимание и ние започваме да правим това, което на него му харесва, само и само за да му се харесаме, за да ни иска още, да иска повече да бъде с нас и да ни обръща наистина много повече внимание. В крайна сметка, за съжаление, понякога всичките ни усилия за това да се харесаме на някого остават на празни. Разбира се, това може да е да се харесаме на него, на нея, няма значение. Въпросът е, че човека въпреки всичко в някои случаи си тръгва и тогава ние си казваме: о, аз съм недостоен или недостойна за любов. Няма такова нещо, просто се случва да има връзки, които са така наречени нездравословни. Каквото и да правим, просто човека си тръгва, защото е решил да поеме нататък. Това не означава, че вие никога повече няма да се влюбите и никой повече няма да ви обича. Много е важно човека до вас да ви кара да се чувствате добре и да вади позитивни неща от вас, дори някои, които може би не сте предполагали, че имате. Ако се чувствате недостатъчни в една връзка, то тогава този човек наистина не е за вас. Не дейте задължително да търсите вината в себе си. Ако просто усещате, че трябва да се борите за всяка мила дума от този човек, то тогава по-добре се радвайте, че тази връзка е приключила и така изведете си едни хубави и приятни спомени. Благодарете, че ви се е случило и продължете нататък. Няма нищо страшно в това. Защо ме заряза? Каквото и да ви говорим, ясно е, че чувствата си чувства, че в началото още ви е много гадно, че всеки има нужда да си поплаче и така нататък. Затова нашия най-първи съвет, който можем да кажем е наистина да си изплачете всичко, да страдате, когато ви е тъжно, може би да споделяте на някой близък човек, може да е родител, разбира се, което се случва по-рядко, или пък на някоя приятелка и, нали, че за по-добро в началото може би няма да ви се вярва, но след време, когато срещнете точния човек, когато вече ви е поминало и сте изстрадали всичко, ще разберете, че наистина не трябвало да се случи така и че това с не съм достоен за любов са пълни глупости. Надяваме се, разбира се, на вас да не ви се случват такива неща и ако случайно ви се случат, да ги преживеете бързо и по-скоро с усмивка. Е така, доколкото е възможно. Благодаря ви, че гледате този епизод. Абонирайте се за нашия канал. Може да ни пишете на нашата страница в Facebook, както и в Instagram. Ние ще ви пишем, както казвам, понякога по-бързо, понякога по-бавно. Простете ни, но просто наистина много ни пишете. Чао от мен, Весела, и до следващия път!